Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес максималните температури ще бъдат по-ниски в сравнение с вчера между 23 и 28 градуса. Още в близките часове валежите и в крайните югоизточни райони постепенно ще спират и след обед в цялата страна ще бъде слънчево. Вятърът ще е от северозапад и ще е умерен. По южното крайбрежие валежите също са с тенденция към спиране и по-късно през деня облачността и там ще намалее. Ще духа слаб до умерен вятър от север-северозапад. Максималните температури ще са между 24 и 27 градуса. Температурата на морската вода е 22-27 градуса. Вълнението на морето ще е 2-3 бала. В планините облачността ще е променлива и ще вали все още главно преди обяд в Странджа и южните райони на Родопите. Ще духа умерен северозападен вятър. В петък и събота се очаква затопляне. Ще бъде предимно слънчево с условия за следобедни превалявания в Западна България през втория ден. В неделя валежи и гръмотевични бури се очакват на много места в страната, а температурите слабо ще се понижат. Това е прогнозата за времето. Останете с предаването.